Какво е демокрацията? Тя далеч не е само правото да гласуваме. Тя е в правото да мислим, правото да говорим, правото да имаме мнение. И ако правото да излизаме от вкъщи и да избираме определено лечение ни беше отнето за момент, кое ни кара да мислим, че ще можем да продължим да изразяваме своето мнение? Живеем ли в демокрация или живеем в един свят, който ни дава фалшива илюзия за избор? Един свят, в който доброволно изпълняваме задачи като марионетки. Повечето от публикациите в медиите и социалните мрежи са манипулативни и те обикновено се правят от едно конкретно политическо ядро. И ако за определено време те са имали успех, заради украсяването и пресоляването на стратегии, хората просто вече не им вярват. За наше щастие се оказа, че пропагандата им, колкото и милиони да харчат, каквито и техники и технологии да прилагат, винаги води до обратния на целите им резултат. Явно там някъде в think-tank, където измислят тия глупости, интелектът и като количество, и като качество е дефицит. Те не осъзнават, че колкото повече се стремят да ограничат достъпа ни до информация, толкова повече тя ще се търси. Начинът, по който ни манипулират, е толкова елементарен и инфантилен, че чак дразни. И не заради друго, а защото те си мислят, че хората са глупави. Разбира се, не твърдят, че днешният начин на живот не ни кара малко по-трудно да се замисляме, но не вярвам, че 90% от населението е безмозъчно, дори да сме позагладили мозъците си чрез блеенето в социалните мрежи и всекидневните битовизми, с които живеем. Обществото в голямата си част не е изгубило ума си, колкото си представят глобалистите. Те дори не осъзнават, че когато от всички медии звучи една и съща мантра, няма как човек да не започне да търси алтернатива на информацията. А в 21 век това, разбира се, са социалните мрежи и интернет. И да, наистина там може да има много информация, която не е истинска. Може да има много лъжи, които може да прочетем. Но в крайна сметка, всяка информация, дори и тази, която е фалшива, е информация и способността определен индивид да разграничи фалшивата от истинската такава е само ако той има достъп и до двете. Официалните медии е ясно, че са цензурирани. Те зависят от субсидии и реклами, което индиректно и директно няма как да не повлияе на съдържанието. Мисля, че вече няма човек в света, който да не е убеден в това. Чисто еволюционно, поради необходимост и в крак с технологичния прогрес се родиха новите медии, чрез които започна да се чува и различното мнение. Те, разбира се, породиха сериозен отлив на аудиториите от стандартните официални такива. Според данни, изнесени от Нилсън през септември миналата година, например, една от най-големите американски медии е ударила най-ниското ниво на гледаемост сред ключовата демографска аудитория в прайм-тайма. При подкастите в различните платформи процесът е обратен. Тяхната аудитория се умножава всеки изминал ден. Всеки ден изникват нови хиляди подкасти, интернет сайтове, клипови радиа с различна тематика и то често не споделящи официалния наратив. Това, разбира се, някакси не се хареса и не се вписва в плановете на тези, които контролират медиите и властта навсякъде по света. И както при всяко тоталитарно управление, те искат да контролират цялата информация, забравяйки уроците на историята. А един от тях е, че една политическа система, когато прибягва до всеобща цензура, то тя е към своя край. Защото ако един режим или каквато и да е била там тоталитарна система е достатъчно силна, тя няма нужда от цензура. Пропагандата, която обикновено води през официалните медии, би била достатъчна. Ако хората са доволни и вярват в системата, то алтернативната информация само би била позитивен и би имала позитивен принос, отпускайки контролирано събраното се с времето напрежение. Проблемът е, че обикновеният човек вижда, че нещо не е наред. Проблемът е, че хората виждат, че са лъгани. Когато виждаш, че си лъган, ти търсиш истина. Да, докато търсиш, може да попаднеш и на друга лъжа. Това е така, но информация, която ти се предоставя от официалните медии, също не е истинска.
тя, дори и да не е винаги 100% фалшива, е непълна, манипулативна и изкривена. Когато обаче тази възможност ти се отнема и ти се дава само една гледна точка, само една права вяра, то тогава е 100% ясно, че това е лъжа. Почти навсякъде по света цензурата в интернет платформите първо започне чрез някакви правила на общностите. Разбира се, правила винаги трябва да има. Когато си на обществено място, например, трябва да запазиш начин на изразяване, да не говориш или пишеш глупости, да имаш прилично държание, което е напълно нормално. Но когато в една платформа се показва как някой ака в буркан и има 3 милиона гледания и това се позволява от правилата на общността, а се спират акаунти на доказани специалисти в дадена област, само защото имат различно мнение, тогава няма как да не се запитаме какво се случва. Какви са тия правила? На коя точно общност са те? И понеже това с правилата някак си не беше достатъчно, закономерно се появиха факт-чекърите, които се опитват да легитимират отричането на дадена информация чрез така наречения факт-чек. Кое гарантира независимостта на тази факт-чекъри? Кой ги финансира? Как те решават кое е истина и кое не? Как ги проверяват тия факти факт-чекърите? С каква експертиза те преценяват коя информация е вярна и коя не? Ако говорим за лекарства, те лекари ли са? Ако говорим за технологии, те инженери ли са? Как човек, който няма медицинско образование, ще обори лекар? Защото ако аз задам неудобен въпрос на някой лекар по отношение на последните мантри, той излиза с опорката, например, ти къде си го учил това да го коментираш? Дълги години хората и още цялото човечество са били убеждавани от средновековната църква, че Земята е плоска. Тогава това е била истината. А тези като Коперник и Джордано Бруно, които са твърдяли, че Земята е кръгла и се върти, са били дезинформаторите и обикновено са завършвали на кладата. Години по-късно се установява, че истината е била друга. Тогава възниква въпроса: кое е било дезинформация и кое е било информация? Истинността на информацията не може да бъде установена от закон, цензура или някакви факт-чекъри. Истината никога не е абсолютна, а когато става дума за мнение, то тя винаги е субективна. И най-добрият начин човек да се ориентира в истинността на фактите е когато черпи информация от различни източници. Тогава чрез опита, експертизата си и всичко, което е натрупал през живота си, всеки може да прецени за себе си дали тази информация е истина или не. Но и факт-чекърите не бяха достатъчни. Започнаха да се променят законите. В целия свят, по едно и също време. Типично напоследък за всичко, в страна след страна започнаха да се приемат закони за контрол на информацията в интернет. С малки разлики в същността си, всички до един еднакви. Регистри, списъци, определение на истина и неистина, информация и дезинформация. Сяка се превръщаме в един глобален Съветски съюз, където подобни практики бяха повече от нормални. И за да не останем назад в България, подобен проектозакон е предложен от ППДБ. Независимо дали ще създават списъци за това кой какво говори, независимо дали изкуственият интелект ще анализира съдържание или алтернативните източници на информация ще попадат в някакви списъци на службите, които пък ще ни анализират характер, поведение и политическа ориентация, всичко това е просто за контрол и желание да се узаконят и нормализират неща, които в демокрацията по принцип са оксиморон и няма как да бъдат прияти от обществото. На всеки е ясно, че образно, когато вързваш на някого ръцете, като му заявяваш, че все пак е свободен и го прави за негова безопасност, това просто е една лъжа. Посоката, към която светът се е запътил, е плашеща. Ако демокрацията такава, каквато я разбирахме, си е отишла и вече не съществува, тогава какво идва? Ако ние не можем да изразим свободно мнението си, ако някой някъде ни казва, че изборите вече не са необходими, ако някой някъде ни нарежда какво да ядем и как да мислим, тогава какво следва?
И ако преди хората са били важни, за да могат да осъществяват комфорта на тези, които властват, сега сякаш те нямат тая стойност. Искам се да вярвам, че ние като общество, не само заради технологиите, а и заради чисто духовната еволюция, колкото и да сме меркантилни, сме надрасли животинските и консуматорските си инстинкти и няма да се превърнем в маса, която няма никаква стойност за тези, които ни управляват.